Хало, папи. Ей, хора, бъдете човечни, обичайте, помагайте и най-важното, уважавайте. В България е много трудно да израснеш. От малък махалата те кара бързо да пораснеш. Да тръгнеш по крив път, да забравиш какво е да излезеш зад блока на игрището. Да играеш с децата, от малък влизаш занаята, да продаваш дрога, да пушиш марихуана. Това е положението, родината си за три. В хората виждам само мъки и тъги. Сам се питаш кой си ти и за кво се бориш. Да наглеждат ето ти да не стане наркоман, или да изкараш петлия, щот вкъщи няма какво да едеш и как ще преживееш до заплата. Търсиш помощ, викат, бягай ве келеш, на никой не му дреме, в каква мизерия живееш. Борим се да оцелеем, като вземе заеме, плащаме наеме, направо заебе.